Има ли спад на сделките с жилищни имоти? Броят на сделките през последните 4 месечия намалява. Но вещае ли това имотна криза? Не. Силният импулс, който пазарът получи от кризата с COVID-19 през второто тримесечие на 2020 година и продължил 2 години, започна да затихва. Намалението на броя на сделките спрямо пиковите им стойности от 2022 е нормален процес на търсене на ново пазарно равновесие и връщане към по-умерени и устойчиви в дългосрочен план нива. Въпреки спада, броят на сделките през 2023 е по-висок с около 30% спрямо 2019, годината преди COVID-19 кризата, и вероятно пазарът вече е близо до новото си равновесие. Изводът е, че броят на сделките исторически остава висок и ще се запази такъв през 2024 година.